Здравейте хора, аз съм Инсейт, тук с мен е Дуаксо. Ние си играем в Warcraft на паркор. Това е Jump. Паркор означава Jump. Ако за тези, които не знаят. И се прецаках. Както виждате. Къде е стълбата? Аз снимам на лошо ми. Добре, как може да няма стълба? Ми е ти. Ти майтап ли си? Да. Мъчи се. Значи... Трябва да се сейвнеш чекпоинт. Лошо ми е, така сега снимам лошо ми е. Сега много трябва да вляза в джангъл. И да знаете, ви снимам с Фрапс. Рядко снимам с Бендикана. Много бавно се качва. А не ви искам аз да играя. Ти да. Така игра лошо. Уникалната яка, супер яка игра. По-яка няма тази да знаете, си казвам. Няма по-яка. Няма. Така, чай включа. Няма смисъл да снимам с Фрапс, защото просто да снимам. Тук да вземем Не, всъщност няма срав, защото нямаме лага. чекпоинт. Не, че му лагоди, ама да е по-хубава графиката. Да няма пък беше някакво. Вот, сериозно ли? Така. Това беше странно. Ръка. Това иска да Кажа, ако да ребетата. и рядко папа бопилеща. Вау, добре. И така, бобени наденици, днес играем. Днес играем Не, пресъках се. две от Алиразам става лошо. И да се надявам да се подобри рекорда и на дека почваме. Да почвам да има спидин, гледа. О, трябваше да се намаля звука. Окей. Давай. О, задобрели сме уникално в това. Уникално сме задобрели, нямам думи, разберете го. Уникално сме задобрели, мали. Ще изкупим аптеката, бе, хора. Така. Охо. Който и... Дайте пропадет съм, нямам думи. По-добър, ако видите, ще го извикате. И ще го направим ли добър, жив, няма да му е лош. Айде. Али Раза, давай. Давай, бе, гъл. Така, ще снимам от друга арена, ще джункъл и определено много бъркващ. На рекорд. Ще снимам на 20%, бе, айде, бе, рандом, с затворени очи съм, се движи надаме надясно. Дори знам. Опа, Добре, начина айде, бе. вратичката. Сега Сега на отново. Леца, сега по-малко ти надем да стане. Еее, 56 секунди, просто нямам... Така, няма значение. Така, джойна в Ай. машрум. Една две вратки. Нищо и го минах скоро. Через 50 секунди поне да еш. Понеделното и го минах. Ей, как ще стреляем по аспирин, бе? Не. И да. О, нищо. Сега ще го върнем с двойния аспирин. Дабл доза. Оп. Тук има някакъв печага. Не, който меля. Оп. Давай. Те са много прости. Както и аз. Оп, айде. Не. Йо. О, няма да стане. Айде. Давай. Машрум. Като, нали, Раза. Трябва живей, батката ни трябва да ходи в болница, горкия. Ама спокойно. Няма да ходиш, бе. Няма да ти бият инжекции. Това са малко. Малко, потопит. Връзка. Да, 56 секунди, той за сподина, няма думи. Хора, той беше от клипата. Пак на бата Лера, за да му стане лошо. Ама, слаби сме. Може би още един път ще снимам на лошо ми и ще приключа, защото не е толкова интересно. Чак пак е забавна. И yes, най-после. Ако ви харесват и да се абонирате, че много ще така. И за една седмица ние направихме 6 абоната, което е доста добре. И аз снимах на други игри на Counter-Strike, ама са прецакна и се качиха. И така, да, бъгнаха се и да. И това ще бъде клипа, ай, чао. Бай. Ай, чао от мен. Добре, отново.
Не, защо не става? Така аз да знаеш, че още снимам, Крис. И ти снимай. Продължаваш ли? Мен да снимаш ли? Да. Ами, какво ще кажеш да спреш да ме наричаш на име? Добре. Заглавие. Как? Ще е малко, бе. Как? Тук ли бе? Омага. What? Вау. Ти сериозно ли леко? То не е толкова леко. Вау. Виждате, ще победим играта. Ще я надхитрим. Да. Недостатъка в мъшрум. Определено е Аз това. да снимам ли на Евротрък симулатор? Ама нищо не се снимам. О, на Пайди, абе, аз си го изтеглях. Не си сетнах, нали? Да. Това са Сет Хоум, слабак. Слабак си. Слабак. Не с Едхо. Добре. По-скоро с Айде. чекпоинт. Не с Едхо. Пац. Абе, разбрахме, че си прото на протата от всякъде. Нали? Че как е, брат? Няма по-добро от тебе, бе. Така, Пайди чето. Няма. И... така. Айпето, ко беше не да кажа. Айпето. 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 Ще трябва да сложа в описанието. Айпето. Вау, почти минах мъшрум. Този жъмп е трудничък сега. Не! Кажи ми. Че добре. Така. Тук ставяме го и публикуваме. Не, чакай сега. ПВП. Ба. Публикувай. Туту. О, успях! О, може би. Ох, че лаги! Ние накрая ми лаги. Слабак. Не съм паднал. Много ям си бопилеща. Ще ти забием компютъра, ще спра докато не се прави. Така, хора, тук съм. Виждате, какво става? Так му щях да мина мъшрум и ми излаги яката. Щеше, но не успя да го минеш. Ти си мълчи. Виждате. Както се казва, Сега. нуп. Яко хапвам бопилеш. Ето с фрейм дрон, бе. Аде да и аз се питам. Ох, оправи се. Уж. Така, хора, оправи се. Сега да не изгубим равновесие. Ще минем ли мъшрум? Не! Сериозно ли? Лагна още по-зле. О, Виждате, какво става тук. Уф. Така, хора, ще спъхли за малко. Така, хора, мисля, че ми се оправи. Не мисля. Тук сега трябва да съм внимателен. да, то се е прецакал така. Не! И ги бобини младенички. Да сетна. Ти пък как ми хвана? Ти какво? Не! Не! Опа, мама.